Зорка, какво става, бе? Не знам какво става, какво фанахме, кит ли фанахме, какво фанахме, какво става, пак един час тук. Аз час и 20 минути да те да се поправя. умори, да такова, Да се умори. Една идея по-бавно, дърпа вече, ама дърпа се. Дърпа ли си? Опа се. На колко сме? На 5 км и 200 метра от място на удара. Не изглежда да е много уморена. Русата Златка видя зор днеска. Решили сме да я извадим, каквато и да е тая риба, ако трябваше стоим цяла нощ. Станаха много клипове, аз правя един клип 5 минути. Ето. Тя взима пак 100 метра. Че се разприказва и тя пак пукна. Какво става, Жорка? Дига ли се? Май се дига пак за безкрайен път. Аз вече не ги броя. Не ги броя вече. Какво? Айде няколко по 5, айде. Айде да това дигани, което чакаме. Вече имам съмнение, че е меч. Много силни. Наки не е със сигурност. По-скоро е меч. И то хубав. Ще видим. Какво да правим? Чакаме. Трагичен финал. Направо ще С къса. се напиете. Се напиеш ли тази вечер? Добре. Направо бе, видяха как пори водата. Ма не видяхме каква риба е. Не видяхме, ама беше на 20 метра. Айде. Другия път. Час и 40 минути. Айде. 7 часа стана. Айде.